Munțele grebi, dâștile vălim, gardările veri, pelii măglim, sneacli năveavă preschi tăca, lili mi dava svoi tăraca. Полицая се смая, трамвая съвсем се замая. Хората се заковаха, кой на первас, кой на стряха. Само светофара, все по-старому си я кара и мига ли мига, мига ли мига. Зелено, червено, зелено, червено. Стига! Първото пате извика. Червеното и зеленото. Светофарът от страх си глътна червеното и зеленото. И замига само на жълто, което значи да спрат коли и минувачи. Минава само този, който е жълт. И трите жълти патета важно се заклатиха. Thank you.
наистина нещо зловещо връхлита, а първото пате пита. Накъде? Не виждаш ли светофара? Колата обаче не отговаря на въпроса. Патето много се ядоса. Сега ще ти клъвна окото и клъвна на фара стъклото. Но колата се оказа също жълта и го нагълта. Леле, как си спати първото пате! Какъв чичко с турбичка и маза, се наведе над него, не му се скара, а каза: Патеце, веднага се качи на тротуара. Патето раззина човка и клъвна човека. Той изовка, не дей, сърдито извика. Патето го предизвика. Накратко зле свърши борбата. Оня го пъхна в торбата. Леле, как си спати второто пате! Какво? Разбира се, че симфония! Очи, най-отпред мравки огромни режат някакви круши, стриони. Пред тях важна боболечка размахва някаква клечка. Страни открив покрив тюнец, душ ли е, дъж ли е, вали е, не мокри. На патето му се допи, после му се допя и започна с клюна да дърпа ту тази, ту онази струна. Дръпна с клюна ту тази, ту онази струна. До, си, ла. Тра-ла-ла-ла! Ре, си, ми. Патето се развесели! Терца, кварта, октава, дърпа и всичко на музика става. И то не каква да е. А, е, е!
гласни истов. Писта! Дайте път на артиста! Затова батенца, татенца, отнася се и за майките.